И здравейте хора, днес ще ви обясня защо трябва да имаме уважение към съперника, защото аз съм най-големия фен на Барселона. Фен на Барселона съм от краката до главата. Няма друг отбор за мен. Но Реал Мадрид са ни били много пъти и трябва да имаме уважението към тях. И сега ще ви кажа защо. Реал Мадрид, първо почваме с великолепния отбор на Реал Мадрид, където се бяха събрали Роберто Карлос, Касилас, супер играчи бяха там, но не бяха най-добрият отбор на Реал Мадрид. Докато не се присъедини за някои хора най-добрия на света, Кристиано Роналдо, и почна друга история на Реал Мадрид. Направиха великолепен отбор с Тони Крос, Модрич, направо великолепен отбор. Бензема, Кристиано Роналдо, били са ни, ние сме ги били с немалко резултати, 11-0 за Барселона през 2011 година, но и те са ни били със същия резултат през не знам коя година. Трябва да имаме уважението към този отбор, защото той е много велик. 15 шампионски лиги никой други няма. Трябва да имаме уважението към тези 15 шампионски лиги. И да,